Здравейте хора, аз съм Петко Апостолов и днеска е втория епизод на Dead Effect. Ако не сте гледали първата част, ще има линк под описанието. Той снимаше Евгений Мирчев и той там да обясни, че снимаме на нов канал Game Bros и да сабскрайбнете и да започваме. Чух някой да плаче като жена. Уау! Някакво зомби тук с кърби. Побързите. Айде си от мене, бе. Аз какво ви казах за дистанцията? Не искам да ви познавам. Добре, сега. Тук е малко пачка. Да вземем и тук да продължим. Тук е заключено. Я да я видим какво имаше за... Добре, още зомбита. Чао. Знам, ти си самичък, но просто няма да стане. Аз вече си имам гадже. Вече не. Искам подкрепата, не. Но мерси. Мерси, но вече не искам. Не искам. Знам, че си грозен, ама просто го приеми фактите. Приемеш шибаните факти, приятелю. Ще си намериш някаква зомби. Аз се и сега я убих. Бих любовта ти. Дай да видя кой ще направи сега. Дай да заредим. Това прилича на калашник, бе. Дано да е калашник. Сега нещо там, ама. Уау! Аз това пак не го видях, бе. Оу! Вау! Я се успокойте малко. Успокойте се, бе. Правиш под краката, бе. Добре. Сега още да имам. Тази вече се отключи. Вау! Също ще използвам пистолет. Добре. Само хетове правя аз. Само хетове. О, да. Добре, сега да видим. Това е безкрайно, това да го заредим. Чувам някъде някакво зомби. Някъде. Ще го... Как е? Значи започвате парти без мен, Лошо. Защо започвате парти без вашия препас? Петко, бе? Защо, бе? Защо, обясни? Защо искаш да сме специални приятели? Аз не знам зомбитата. Можеш. Не. Амуниции, супер. Това ще помогне. Да щупим и това. Отвори! Искам да сляза. Не да сляза, да вляза. Добре. Това е заключено. И да слизаме. Добре, сега къде? Тук. Моите стари приятели, бе. Как сте? Стойте далеч от мене. Не искам, не желая да купувам нищо от вас.
само да си ме пипнал отново за газа и това ще ти е последното, което пипнеш, приятел. Заклевам се. Да, точно така. Умирай. Абе, аз ко ти казах, бе? Аз ко ти казах? Я спиш. Ти ме. Знам, че си жена, ма пак. Ти да си лягаш. Да си гледай. Тук има ли нещо? Добре. Аз ко ти казах? Нямаш право да пипаш на баща си крака. Нямаш право. Това е забранено за теб, Тиме. Аз ко ти казах? Аз ко ти казах? За последен път, Тиме. За последен... Вау. Тиме, обръщаш ма. Браво на теб. Сега... Баща ти се ядоса. Тиме, не искам повече да ме пикнеш за... Тиме, аз какво ти казах за пипането на крака? Какво ти казах, Тиме? Колко от вас има, боже? Тате, не искам. Не ме пипай просто. Просто не дей. Добре, свършихте ли вече? Добре, защото вече ми писна от вас. Ох, Тиме. Не са научи начин. Вау. Тиме, добре, приятелю, нали знаеш, че се шегувах? Тиме! Махни се от мене! Пак ми биваш газа, Тиме! Не искам! Тиме! Просто не! Не! Тиме, не! Просто не, Тиме! Тиме! О, майко! Тиме! Май се от мене, Тиме! Пак ми пипаш газа! Тиме! Не! Лош, Тиме! Тиме, лошо момче! Аз нямам никакви патрони! О, майко! Ще съм с юмрука. Вау, Тиме, много лошо момче! Тиме! О, майко, тате! Не, просто тате! Тиме, пак ли си направя парти? Пак ли? Аз какво ти казах? Кажи ми, обясни ми какво ти казах аз. Какво ти казах аз за партито? Обясни ми, Тиме. Просто ми обясни. Обясни ми, Тиме. Ей, та пак нямаш чене, нали, Тиме? И нямаш мозък, Тиме. Пак си зомбира, нали, Тиме? О, Тиме, имаш пак злато. Сега, ако сте приключили да идвате, надявам се да сте приключили, ще мина мисията. Пак ли, Тиме? Аз какво ти казах за партията? Обясни ми, Тиме. Тиме! Тате! Не, мамо, ни те! Аз го чаках от Тиме и от тате, но не и от тебе. Не го чаках от тебе просто. Търка са... Уау, мамо, не искам да ме наказваш повече. Просто не. Вау, тате, не! О, не! Отвори шибаната врата, бе! Извинете за езика. О, тате, вече ме резери. Ти си наказан вече. Вече си наказан. Тате! Тате. Много се лошо.
Ама аз го казах. Добре. Зомбарски... Ти сериозно ли? Аз ко ти казах, бе? Ко ти казах за обарването? Ко ти казах? Сега си научи... Когато ме обарваш, сега получаваш един хед в лицето. Добре. Сега докато тези табази няма. Дай сега... Ало парички. И няма пистолет повече. Това какво е? Някакво... Ако разбирате английски, паузирате клипа и го вижте. Амуниции... О, граната. Пусни ме да вляза! Сега да видим. Ръката. Ще използвам ръката, която наблясква. Добре, сега. Добре, я дай да видим това да го отворим. Не знам дали... да има пари. Ще ги взема. Ой, патрони са. Тук имаше врата, я дай. Само да няма зомбита, защото наистина ще напляскат. Добре, няма нищо. Тук има... асансьор. Не можем да минем. Добре. И тук сега да сме готови за всичко. Чувам Тиме. Тиме! Не, просто не. Чакай, имам граната. Не, няма използвам сега. Тате! Пусти си коса, бе, човек. И ти, бе. Вече нямаш глава, забравих. Добре, от тук трябва... има манги. О, патрони. Дано са пистолет. Пистолет ли са? О, да, пистолет са, супер. По-добри хитове да правя. Добре. Тук... Оу! Това ще помага? Супер, няма да правя нищо. Това е Тими унищожителя 2. Вау, братле! Аз не съм Тими, да знаеш. Аз съм Петко. Аз не съм Тими. Си. Аз не съм Тими. Аз какво ти казах? Олеле, добре. Ей, тя наградка, бе! О, аз! Аз я пърлих до мене. Тъпя кашон, значи... О, не, го тука. Вау! Ей! Добре, нямаме гранатка. Сега какво ще правим? Чакай, ей там, да. Вау! Това чудо е по-добро и от Тиме, бе! Трябва да заредя. Направо, бе. Йо, как се? Как да го разруша? И най-сетне. Те неща са твърди, бе.
сега, ако излезеш веднага. Ето, аз какво ти казах, ти ме? Това вече е мама. Това вече е мама. Мамо, лягай. Мама, какво си яла пак, бе? Търбухът ти голям. Добре, дай да... Добре, вижда се. Аз пък какво се меня. Отвори вратата ти, бе! Отвори я. Пусни ме, ти ме! Пусни! Вау, Тиме! Какво за Бога някой ме стреля? Този ма плюе! Аз какво ти казах за плюенето, тате? Какво ти казах за плюенето? Удариш от мене, бе. Ще си получиш много яко, мамо. Аз какво ти казах за пълнението? Обясни ми. Сега та няма. Видя ли тук каквото докара твоето топкане? Видя ли? Откачени хора. И заради тях ми свърши амуниции. Добре, оттам трябва да минем. Да я пробваме и тук. Трябваме амуниции за пистолета. Амуниции, някой тук. Ти сериозно ли, бе? Ама ти имаш ли право въобще да ставаш? Имаш ли право? Ти ми? Пусни ме! Не? Патрони за това. За ACP-то. Патроните там са пълно. Ако разбирате английски, паузирайте. Добре. Я забравих. Ей! Добре. Сега, трябваше да отидем и там. Добре, пари. И това беше за втория епизод. Това беше от мене. Абонирайте се към нашия нов канал. Абонирайте се към канал на Евгений. И към моя. Вече ще качаме. Това ни е вече нашия най-важен канал. И вижте нашата Facebook страница. Харесвайте я. Това беше всичко от нас. И до скоро!